Yep, yaptın kalan. Bir
Много народ излязъл, бе. Да, что? Hiç kimler yanıma sırtam. Yine de nabıstım durdum hep. Yanımda gitti ya. Куркуми, петлета, пеперутки, каквото искаш има. Ama çok da sıcak sen. Gamze abi seni bekliyor, atıyor öyle bir çay. Ах, ты уж так кого сжал, правда, без палки. Откачки жизнь, а ты сказал? Заходи его. Мне грома поварья. Ава, эй, иди машину. Ну, что ты за где им же? Сейчас докину под ресторан. Видите, Майкл приехал. Майкл не сухой, как я. Определено тук е най-голямата атракция с тези мечки. Стая ножичка ли така са? Мечок. Ich kann nicht mehr, kann ich nicht mehr. Nein, der Mann, die Kasse ist die...
Uygazmını bares kaydırın. Hasta senin için. Ай, казак! Добър вечер, при бати Витко, най-яките го прети. Видях аз. Развалиха празника на хората. Не, счупил се тръпост. Днеска гръмна тебе, квартал стана стоп. Те ли? Да, всичко, вещи, вещи. Оле, мале. Тръпост се запълна. И данашната от горе. Да, после това бяха. Ама за два часа нека не го установиха, ело. Никой не отиде ден два. Пак добре, че са го оправили. Ебе, не съм, като си добре да и сериозно съм платил на други места от колко един ден. Спал 12 часа. Нищо там има. Чак се стопил. Най-яките палачинки. Иринка обръща палачинката. Айде, брат Митко, отлепе, отлепе! Пак икономисваш, пак икономисваш мазилото. Другата моля да не изгареш. Най-яките палачинки. Шоколадче.
Пъстъчки. Да не е затворена? Не, не съм това затворена. Ще се чудя, че бъде такава отворена. Аз чух едната не бе затворена. Не се слагал малко в права. Не, но малко. 6-6 и там има и баран. 5-17. Айди, лека работа. Леко балоните, бате! Балоните! А това беше, скъпи приятели, от вечерната разходка из панер Търговище. Нататък ще има доста интересни видеота, подписвайте се на моя канал и ще има много интересни случки.